Какъв, за какъв ред говорите? За какъв ред говорите? За какъв ред говорите, бе, хора? Какъв ред говорите? Парламента сте, бе! Хора, в парламента сте, бе! Не ви ли е срам, бе? Какъв ред говори? Събитията от последните дни са част от подреден план. И когато точно Възраждане говорят за външна намеса, знаем си ги. Те говориха за ваксини, излязоха вакцинирани, говориха срещу еврото, срещу НПО-тата, говориха между другото и за меки китки, двамата с Цончо и господин Костадинов най-много ни съмняват в това отношение. Сега говорят за национални предатели. Господин Копейкин предаде хората, защото си купи къща с тяхните пари. Парите, които му останаха, си ги обърна в евро. Господин Митев, вакцинира се и накрая вдигна гърба, за кого говорите, за да покаже, че е повече човек от другите. Благодаря ви. Десет минути прекъсване. Айде да не се бутаме. За какъв ред говорите? За какъв ред говорите, бе, хора? Какъв ред говорите? В парламента сте, бе! Хора, в парламента сте, бе! Не ви ли е срам, бе?